أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Корана казах атрибутите и храсута на Корана разказах. И разказвайки атрибути и храсута на Корана, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че Коран е съвършена книга. За тази тема разказвайки повече той каза, истина ви казвам, че Корана е такава съвършена книга, че няма друга книга равна на нея. Давайки пример, той каза, има ли във Вед такава стих, който срещу Худалил Мутакин да стои? Ако с устата казват нещо, че няма нужда от резултата и плодове, тогава целият свят с различен начин казват, че съпоменават на Бога. Бхакти и молитва и раздават пари на бедните и в различните начините също изпълняват тези неща. И тогава Вед какво дадоха на света? Обещания Масия даваше отговор на неверниците. Или да казвате, онези народи, които не вярват в Веда, те нямат добрини или друг знак да има. Коран е Карим, когато идва и обещава тези развити, който душата на човека се нуждае. В главата Фатиха Ехдина сиратал мустаким дава учението и каза да се молите, че нека Бог да ни напътства към правия път. И също, молитва също, това означава, че Бог е обещал, че Бог ще напътства на хората към правия път. Че сиратал мустаким пътя на онези, които имаха твоите благодати. С тази молитва в главата Бакара дава блага вества първия стих Заликал китабу ла райба фии худал муттакин. Ако молитвата учи, че да имаме развитие и за резултат той дава работа също, че ако починявате така, тази книга ще ви даде напътствието на богобоязливите хора, че душите се молят и също Бог приеме молитвите. И тази обещание Бог изпълнява чрез Корана, когато идва. Една страна има молитвата, на другата страна има резултат. Това е благословието на Бога, който Бог е благословил. Но уяс, че света не знае тази книга и отдалече те нямат успех. Отдалечавайки тази книга, те нямат успех. Той каза, пак ви казвам, че в началото на Корана Бог, който разказва атрибутите на богобоязливи хора, те са обикновени атрибути, но когато вярвайки в Корана,
че той става част от неговия живот, тогава това на пътствие. Той получава най-високите места на пътствието, който написа Бог каза в Худалил Мутакин. За този летегай на Корана има такъв фокус, че в думите не може да разказваме, защото тези думи не знаем, че колко е велика тази книга Корана. И повече разказвайки тази тема, че Корана, учението на Корана е съвършено учение. Той каза, че епохата, че пророк Салесалам, когато идва дошъл и епохата по неговото време беше също се нуждаеше. Ал-Йом акмалту лакум беше резултат от това. По това време епохата, положението на света, че се нуждаеше, че пророк Салесалам да дойде. И резултат за неговото идване какво стана, какво учение стана свършено. Ал-Йома акмалту лакум в този стих каза тази глава е втора страна на пророчеството, а не само, че има главите на Корана, но съвършено чистота на сърцето чрез Корана има. Бог дал учението Корана, а не само свърши работа тук, съвършено нещо е тук, че също поправи душата на човека. Онези, които починяват Корана, те станаха съвършени хора. Те пречисти сърцата им. От като животните, след животните човек стана разумен човек. И след това той има силна връзка с Бога. И също пречисти неговото сърце. И това чистите сърца и дава различни степени, чрез които той става богобоязлив. И също учи на него в цивилизацията как живее. И също те станаха най-хубави. И така и книгата стана съвършена. Докато всичките истини са намерени в Корана. Агнихотри казах много пъти. Това е една организация на хиндуистите. Той започва новата организация в хиндуите. Той много имаше разговор с обещания Масия. Обещания Масия каза, че казва някаква истина, която няма в Корана, но той не каза нищо. И така и в една епоха, и дойде на моето време, че аз гледах на Библия, тези неща на християните се гордеят. Всичките истини постоянно и с много съвършен начин са намерени в Корана. Но че мусулманите не се обръщат към това. Те не мислят на Корана, мусулманите. И нито те дават уважение на Корана в сърцата си. Но това трябва да се гордеят мусулманите, че няма друг пример в другите хора. Ал-Йом акмалту лакум динакум. Този стих има две начини. Първо, че той пречисти на вас, пречисти вашите сърца. Второ, че книгата стана съвършена. Съвършена шария вие имате. Каза, когато този стих беше откровен, беше петък. Аз Умар разилата някой евреин каза, че ако щеше, когато беше този стих дойде, трябваше байрам да правите. Трябва да се радвате да байрам да имате. Евреин каза на Умар, така. Аз Умар отговорил, и петък е Ид байрам. Петък да дойде този стих. Но много хора не знаят за този байрам. На другите байрами се носят хубави дрехи, но не се намират, не приготвят за петък.
уважение на петък каза, че колко е важно е петъчната молитва. До мен този байрам е по-хубаво от другите байрами, че деня на петък, че човек да пречисти себе си и да се моли на петък, петъчна молитва, а не само през година един байрам или два пъти. И за това е петъчна молитва, за това има кратка молитва и джума е това. По асър време Адам се роди. И този байрам също дава на тази епоха, че първият човек се роди на този байрам. И Коран също свърши на същия ден в петък, на същия байрам. Разказвайки повече за тази тема, че Коран е по-важен от хадисите. Една друга грешка някои мусулманите вършат, че те мислят, че хадис е над Корана, но това не е правилно. Коран е много съвършена книга и хадисите не може да доверим на хадисите така, както на Корана доверим. Не много традиции събираха много късно. Хадис, традициите не е съдия, но Коран е съдия над хадисите. Коран ще решава. И хадис е тълкуване на Корана. Много традициите тълкуват на стиховете. Те трябва да стоят на своето място. Да вярваме на хадисите толкова, че да срещу Корана да не стоят. И чрез Корана да имат, но ако срещу Корана стоят, тогава това не е хадис. Това е мардут дума. Трябва да хвърлим тази дума, но трябва да помните, много традиции има, че които тълкуват на стиховете на Корана за това и на традициите на последователите за това, трябва да ги разбирате, но трябва да мислите, че хадис да не е срещу Корана. След това каза, че Коран е Карим, който дава заповедите на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с делата си изпълни тези заповеди и даде един пример на нас. Ако нямаше този пример, тогава не можахме да разбираме исляма. Но това е истинския Коран. Някои богобоязливи хора и слушат от пророка съвсем тези хадиси, които другите не знаят, които казват, обещани муслим пише за себе си няколко традиции от пророка саллаллаху направо слушах. И след това за Коран колко широка тема разказвайки каза, че Коран е Карим, Коран е Шериф, толкова хубаво и красота и мекоста и има уважение, че ако някой враг на исляма, който знае арабски език, ако има заповед за него, че ако ти в 20 години, това е един живот, и дай пример като Корана, само вземайки 2-3 стихове от Корана и повече от това да правиш една статия, които всичките теми да бъдат с разума и толкова красота да има, както Коран има. Тогава за тази работа и ако няма да правиш така, ще имаш смърт, наказание смъртта. И за страх от това, той няма да има сила да прави пример като Корана. И много хора да помагат на него. Един път на една страна има страх и 20 години ще му дадат, като от властта докарва и няколко стихове като Корана и няколко изречения да откарваш, но въпреки това той не може. Това е съвършена тема на Корана.
Това не е само измислите неща. От тогава, когато Коран е откровен, този челендж има пред света. Че докарвайте така пример, да не е също враговете на исляма искат да докарват няколко пример и претендират, че ние представим пример, но че те не приближават до темите на Корана, че красотата на Корана. Масих Мауд алейхиссалам каза, че не може да разказва тези теми. Сура Фатиха, ако използва някакъв друг начин, тези сели и хубави значения, които са писани в Сура Фатиха, не може да разказваш някой човек на другата. Вземете някаква друга глава, Кул хуваллаху ахад да вземете, колко мекоста разказвайки, има дълбоки теми написани, другия човек не може да напише. Това е също едно чудо на Корана. Аз се чудвам, че когато няколко неземни хора, Мукамат Хирири или Саба Мулка, тези книги, казват, че те са много хубави. Няма друг пример като тях. И така, както Корана, те нападат на Корана, но те не знаят, че Абу Хирири на своята книга не каза, че това е няма друг пример като така. Мусаннаф Хирири самия той казваше, че Коран е велик. Освен това, които обвиняват, те не знаят истината, изоставяйки истината, само отиват към думите. Тези книги, те са празни от разума и красноречие. И трябва красноречие да има, красота да има там. Това чудо е само пари Корана, че красноречие има, истина има и разумните неща написани са, които светят като слънцето и показват знаци и чудеса. След това каза, че красноречие и чудото на Корана. Един път Падри Фандър, Арири Абул Фазл и няколко английски книги той представи през дълго време. Тогава аз мислих, той лъже, защото тези написатели никога не претендираха, че техните книги са свършени, но винаги те написаха, че тези книги има слабости и хвалят на Корана. Друго в тези книги те значението върви под темата. Само думите са свързани с един друг. За еднакви думи написат, но не знаят, не пазят темата, но Коран Карим разказва за истината. Истина би има и красноречие има, а не само думите са написани, свързани с един друг. Каза, че да така разказват, че кафия и разно красноречие има и истина има, това само идва от Бога. Това е истината. Тогава може да знаем, че това е от помощта на Бога. Но човешките написани книги са като Харири. След това в едно събрание каза повече, че за тафсир Джазул Масih разказах, че враговете не е дал сила на враговете срещу тази книга да напишат. Разказвах за тълкуване на Корана. Тогава обещания Масih алейхи салам каза в едно събрание, че Коран е чудо, има две вярвания. Едно това, че Бог каза на враговете, че те нямаха сила, че срещу Корана да напишат нещо.
и друга вяра, че истинската вяра е, и ние също имаме тази вяра, то е, че врагове нямаха сила да стоят срещу Корана. Техното знание и разума не бяха при тях. Чудото на Корана, ви може да знаете това чудо от нашата книга, тълкуване. Много учени хора има. И те много написах, че никой не е докарал книга като Иджазул Масих. Ние трябва да четем книги на обещания Масих да разбираме на Корана по правилния начин. На друго място каза, Бог, който дал чудо на Корана, то е велико учение. И това е хубаво учение. Срещу това други човек не може да стои. И така и чудо е за невидимите неща в тази епоха. Учителите не могат да претендират. Красноречие има в Корана и има новини за невидимите неща. Предсказания има. Някой магиосник не може да прави така. Или нито не той може да претендира. И така Бог на нашите знаци и чудеса дава, показва, че другия човек да не отказва от тези неща. И така Бог на своите знаци показва, където не има никакво съмнение. След това за красноречие на Корана каза, че красноречие на хората под думите има. И само там свързват думи с другите, няма други неща. Като един арабин пише, аз отидох на Рума, но се качих на такава камила, който не може да се пика. Но в Корана всяка дума е на своето място. Не може да променим една дума с другата дума. Но въпреки това, но красноречие на Корана, всичките неща са написани вътре. И след това красота на Корана разказвайки каза в едно събрание, обещание му се каза, колкото тези знаци и стихове тук Бог показва, наистина това са чудесата на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И те са предсказания написани в Корана, защото починявайки на него и чрез учението на Корана тези плодове имаме. И няма друга религия, че неговия починяващ да претендира така, че той може да предсказва или да показва такива чудеса. Затова чудото на Корана е над на всичките богобоязливи книги. И обещание му се каза, моите чудеса са заради починяване на пророка и на Корана. И друго нещо, красноречие и толкова е хубаво, велико на Корана, че враговете те се съгласяват с това. Фату бисурат ми мисли Коран казва, докарвайте един стих като си, така Коран претендира. Но до днес не може да докарва един пример като един стих срещу Корана. Докарвайте някакъв глава стих. Арабите, които много красно речиви бяха, и имаха много големи събрания и разказваха своите поеми. И срещу Корана те нямаха сила. И след това красно речи на Корана не е такъв, че само думи са написани и значение да идват там и да не обръщат внимание към значението, но колкото велики думи са написани с така и значения и учението и пише написано. Това не е работата на Корана да разказва, да също разказва
че той рецитира такива неща, където има истина и знание има. Хората знаят, че чисто учение и да имат хубав характер. Много трудно е човек да пише тези неща. И толкова хубаво учение, което действа и чрез това да изчезват греховете. И там също докарва добрини. Положението на арабите всичките знаят. Те имаха всичките грехове. От стотини годините бяха такава. Но колко беше сила в душата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В 23 години той промени цялата държава. Това беше така действа учението на Корана. Малката глава, ако гледаме на Корана, може да знаем, че освен знанието, красноречието, много има красота в учението на Корана. Да гледате главата Ихлас, че всичките неща за единството на Бога разказва. Малка глава има, но цялата съвършена тема за единството на Бога разказва. И отказва всичките неща, които са до хората прави равни. И главата Фатиха, гледате колко чудо има. Малка глава, която има 7 стихове, но целият Коран е накратко написано в главата Фатиха. И след това за шестата на Бога, неговите атрибути, нужда за молитвата и как ще бъде прията молитва и начини и как да се молим хубави молитви и да пазим от тези пътища, където има вреда. И там също има отговор за всичките другите религии в малката глава на сура Фатиха. Написани всичките тези неща. Вие гледате на книгите, че разказват слабости на другите религии и обвиняват учените на другите книги, но не прави така, да правите хора, че срещу това, че да представи хубаво учение срещу това, че ако искам да ги пазя от тази слабостта и срещу това давам това хубаво учение, това няма в другите книги. Това е само в Корана, където на другите религии той представи техните неправилните учения, там също представи истинското учение. Тази красота е такава, който днес учените хора не могат да отказват това. На много места аз гледах през другите като учението на Корана. Ако представим решението на няколко нещо, те веднага приемат. Разказвайки красота на Корана, атрибутите, обещания Масих алейхи салам каза, че Коран е много лесна книга. Няколко неграмотни хора казват, че ние не може да разбираме Корана, защото че то е много не лесна книга, така те обвиняват, че много трудно разбираме Корана. Не може да разбираме какво пише Корана, затова не може да се обръща внимание дълбоко. Каза, че Бог така с лесен начин учи учението си, който също е един чудо, едно чудо. И те действат на хората. Докато Бог много ясно ми казва, Коран е това красноречие, че арабите, които бяха неграмотни, те разбраха. До днес тогава хората защо не разбират тези неща? Онези, които неграмотни в селата живееха, те бяха по-лоши от животни, те разбраха Корана и ставаха, имаха силна върха Бога. Сега хора, които са повече учени хора, те защо не разбират тези неща? Те истинското учение е това, което пише написано в Корана. Това е правилният път, който Бог учи на нас. Трябва човек внимателно дълбоко да чете на Корана и да гледа значението на Корана. Тези неща трябва да ги починява. Заповедите да гледа и да ги починявате.
И така Бог се радва от него. Много лесен начин има. Тези заповеди, които Коран каза на нас, трябва да ги подчинявате. И да където Коран спира, там спирате, така Бог се радва. И другите неща, които мантъки и философите казват, те не дават правилни път на хората, защото там има трудности. Мантъки и суфите навървете след тях, те правиха такива термини и такива, те така те представя на Корана, че човек не може да проучава правилния път. Затова в света, а хора имат трудности, проблеми, само заради тези мантъки и суфите или за тези ходжи, които не разказва истина, че неговите думи не са правилни. Той пише един човек, че Шейх Абдул Кадир Джилани не беше свършен, защото той не беше откровен. Той трябва да отиде нагоре. Неговите молитви бяха прияти, затова той дал много чудеса. Ако беше свършен и откровен, тогава нямаше някакво чудо. Тези думи, колкото той пише срещу Корана, че това не показват Корана и хадисите. Истина това е, че Шейх Абдул Кадир Джилани беше един богобоязлив човек на Бога. Ако така да обвиняваме него, така обвиняваме на другите пророци. Но трябва да помним за него хора, които вярват в него, за неговите чудеса написат неправилните неща. Те са неправилни чудеса. Тези чудеса, които под шарият и природата са, тези чудеса пророци се показват и той също показва. Тези суфите, които неправилните термини казват, които не са от Корана и хадисите. Една група, която не вярва, и другата група, която вярва, толкова той отива далече, че излиза от границите. Онези, които казват, заради суфите правят, онези, които вярват, те за неправилните тълковения излизат от граници. Трябва да гледате тези неща под законите на шария и под природата, закона на природата и чудесата на пророците. Да гледате. Коран представи истинския Бог. Разказвайки това, Мустани Масия каза, благодарени сме. Коран не представи така Бог, който не хубави атрибути има. Нито той е владетел на нищо и нито той приема молитвите, нито прощава. Ние сме хора на онзи Бог, който е създател. Той преприятва на нас. Милосърден е и владетел на страшния съд. И много сме благодарни, той дал на нас такава книга, които показват истинските атрибути на Бога. Това е много голям благодат от Бога, тази книга. За знанието на и атрибути на Корана, разказвайки, в други следващите ще ви представя. Тук ще свършвам. Нека Бог на нас да даде възможността да разбираме тези неща и да рецитираме Корана и да знаем значението на Корана, да ни даде възможността. Амин. Сега ще разказвам за мъченик, който в Бангладеш, и ще рецитирам джанази намаз за това. Ще разказвам за починалите хора. Бангладеш, както ние знаем, миналите дни, в миналия петък имаше събрание. В времето на събранието терористите нападнаха. Полиция в началото дадоха спокойствие, че те ще контролират и
вие да правят събрание, но тези хора, когато дойдоха, тогава полицията стоеше, докато няколко часове те имаха заповед отгоре. Тогава те взеха акцион, но до тогава терористите вършиха много ношития. По това време нашия един брат, дете, Захид Хасан, стана мъченик, който Абу Бакр Садик, Бангладеш, неговия син беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Национален амир Абдул Аввал Сахиб пише, че Захид Хасан Сахиб 3 март Ахмеднагар, Панджгугар जिला, там където има събрание на вратата, нападнаха терористи на него. Той е починал, 25 годишен беше и стана мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Починилия в 2012 година прави бед. След 3 месеца да прави васият. Неговото смето от Ахли хадисите. След приемайки Ахмедит, той мъченик проповядва на своите родители. 2020 година неговите родители също правиха бейт. След бейта той напишеше писма на мен. Как той става Ахмади, неговия клас фело беше Мухаммад Рифат Хасан в град Богра, в University of Science. Двама учиха Science и Technology. BSc правиха там, бакалавър. Този Ахмади дете проповядва на него. И след 2 години, когато знае истината на Ахмади джамат, той прави бейт. Той пише Аввал Сахиб в началото на събранието и молите с груповете си на стената на събранието. Искаха да нападат на събранието. Те също нападнаха, имаха оръжията, където имаше минута, там изгариха Худам, изпълниха своите задължения. Освен тези хора, всичките Худам бяха вътре, пазиха на събранието. Когато събранието започва след 2,5 година и когато една стена чупиха терористите, тогава Худам казахме да пазят на събранието. Тогава на гейт номер 1, първия врата, Захид Хасан шейд със своите приятели. Той много кураж, той пристигнаха там да хората не приближават до стената, че той отиде далече от своите приятели. На хората взеха на самия и нападнаха на него и взеха на него със себе си на лицето на тялото му с много лошия начин, нападайки дадоха, те са като животни. Този мъченик така с лошите, че не разбраха, че кой е този. След 2 часа разбрахме кой е това. По името на Бога и на така те са жестоки хора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че на враговете не може да нарушават лицето в битките на весен, но те така отнасят са онези хора, които рецитират името на Бога. Нека Бог да ни казва и нека Бог да им казва, наказва. Худам, той те разбраха кой е този. Когато взехме тялото му след таһаджуд намаз и фаджр, джаназе рецитирахме
хиляди хора, които дойдоха, те участваха в джаназе намаз. Така плачиха всичките. Всички плачиха пред Бога. Заради законата правиха постмортъм от държавата. След обед и взехме тялото му, неговото село. Със амбуланс се изпратихме. 10 часа вечерта погребиха негови приятели. Изизъм Рифата Сансайб каза в университета, когато той учеше, той беше много близкият приятел. Много добър човек беше, но не молеше. Но след когато той прави бед, той имаше голяма промяна. Много се молеше. Много скромен и много добър момче беше. 5 години никога той не говори с никой с висок глас. Ние знаем, че той беше добър човек. Няколко месец правиха бед. Той прави васият. След това пише, господин Зайдасан беше на Худамун Ахмадия, Дака и Брисал и служеше като мотмед, но Даки чиф Алказаим беше. В същия мъжлик Кайди Маслим Нурул Ислам Сахиб каза, че това мъже много работеше и починяваше и своята работа изпълняваше с много добър начин. И винаги първо поздравяваше, винаги се усмихваше. Преди една година той когато завърши бакалавър в една фирма, той започва работата. Ако къде отиваше далече от Дака, също отиваше в джаматите от него фейс акаунт. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Превод пише там. Мурабби Шериф Масай пише. Аз когато Тебадия бях, когато той с приятел си Рифат Хусейн Сахиб, този мъченик, той дойде, той не беше Ахмади. Той каза, че аз искам да правя бед. Аз му казах, че повече време да вземете, да четете внимателно. Той каза, че аз знам истината на този джамат, но пак ще правя другия път бед. Но следващия бед, първи път той прави бед. Правейки бед, Мурабби Сахиб каза, на Ахмадият и на система на хилафът той много опитваше. Дълбоко той имаше знание. Пише се писма на мен, както ви разказах. Последно писмо, което пише, той каза, че на Валяка отиваме на събранието и враговете искат много лоши тия. Те изгариха няколко къщи, но ние, иншалла таала, ще правим събранието. И така той каза своята вера. Също пише, моите роднини да стават цялото семейство да стане Ахмади. Това беше неговото последно писмо, което той написал. Един хадим каза, той беше така скромен. Когато някой даваше работа на него, той не отказваше. Аз казах на Загба, ако така ще работим, тогава ще имаме смъртта. И само усмихваше. Той беше муси. Аз знаех, че защо правихте васия толкова бързо. Имам Меди истинския. Каквото той каза, това е истина. Обещание му се каза да правите васият, затова аз правих васият. Аз слушайки тези неща, много се очудих, че толкова дълбока вяра има той в обещание Масия алейхи салам. Един път този мъченик казахме, че докато имам Махди Масих, нито друг човек има успех и ние друга група. Само за Мирза Гулам Саб Кадияни след Салам. Ако той не беше истинският човек,
той щеше да стане като другите лъжливи хора. Неговите родители са живи. Двама са Ахмади, както преди разказах. Този мъченик беше единият син на своите родители и нямаше сватба. Две сестри има и те са не са Ахмади. Нека Бог да даде търпение на неговите родители. Един син, казах, един син беше много голямо има и с благословието има търпение. Нека да увеличава мястото на мъченика в рая. Този мъченик, както Бог каза, той е завинаги жив. Нека Бог да отнася с него с особен начин и да наказва на тези жестоки хора. Враговете мислят, че така убивайки и опитвайки с жестоки и хората на членовете на джамата нямат сила, но идва обратно. Оттам идва няколко писма, няколко младите хора. Ако има нужда за повече животи, да се молите ние да стане мъченик. На такива хора, за тези лоши и врагове, какво ще правят срещу тях? Нека Бог да ни пази от лошитията им и да бъде милостив с нас. И много трябва да се молите през тези дни. Друго, джаназе, което искам да ви разказвам, Камал Бада Алджазайр, който 2 февруари той почина без 57 годишен на Лахираджиум. Садар Джамаат Абдул Алим Сахиб пише, че починалия беше истинския вярващ и добър Ахмади. Той своя къща за събранията и за проповед дал своята къща. Всичките Ахмади неговата силната вяра и гостоприемство и свидетелства, че има широко сърце. Той изостави жена и 3 деца изостави сред себе. Двама синове не са Ахмади, една дъщеря Ахмади, жена му Карима Мамусова, като съдържана служеше. Хасан Замуни Сахиб каза от Алджазайр, че Камал Бада Сахиб много скромен и много добър човек беше. У съседите имаше проблеми, но до края на света дал своята къща за проповед и за петъчни молитви и храна приготвяше за гостите, които идваха петъчна молитва. И също даваше кръвта си и имаха събрани в неговата къща и Байрам също. И пари държавата отиваше комисия, там той също участваше. Той казваше, че ние написам историята на джамата, тези жестоки има, които в Алджазайр, заради тези неща. И сега той стана една част от тази история. Нека Бог да прощава на него. Следващото джаназе доктор Шамим Малик Сайба, жена Мукаррам Максуда Малик Сайб, мъченик, който стана мъченик 2010 година дал зикър в Лахор. Неговата жена, след когато мъже стана мъченик, тя отиде в Канада и там тя почина. Тя свърши PhD. В Кали учеше, професор беше, head of department също беше. И семейство, децата, всички неща тя прави много добър начин. И също беше много гостоприемлива, помагаше на бедните и много добър съвет даваше. Ахмадите и неахмадите винаги проповядваше. Книгите на обещания Мусесън четеше в живота си от Панджаби университет. Тя пише една тезис за нея. За нея пише един тезис. Много учеше. Тя научеше Корана, много хора се молеше, рецитираше Корана. Тахаджуд се молеше постоянно. И пазваше хиджаба си. Много преданост имаше. С хилафата имаше силна връзка.
Тия беше Мусия също. Един син и 4 дъщери тия изостави сред себе си. Малак Тахир Ахмед Сахиб. Тия беше сестра на Малак Тахир Ахмед Сахиб, емир Джамаат Лахор. Нека Бог да прощава на нея, неговите деца и потомство с хилафът и джамаат да бъдат свързани за винаги. След разхода Изизъм Фархад Ахмед, който беше Шад Амин Сахиб, негов син беше. Той почина 26 годишен беше. В миналите дни той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В Франкфурт университет учеше. Мукфено беше. В Маджлис Худам локал и регионал той служише. Много добър човек и добър характер имаше. За джамати и организациите работи винаги беше готов. Преди един ден от смъртта си заедно на джамата програма целия ден и през нощта късно служи. Следващия ден пак след петичната молитва в един митинг участва на Худам Лемдия и искаше да отиде в къщата си и пристигна до колата си. И той имаше болка. Мроби Сахиб гледа от него, от на Мишън хаус. Той дойде да помага на него. По това време той седна в колата си, но много беше болен. Лекарите казаха, той имаше сърдечен удар. След 3-4 минути амбуланс пристигна и помагаха на него. 45 минути опитваха, но той пристигна до Бога си. Азим Фархад беше единият син на своите родини. Нека Бог да даде търпение на неговите родини и да прощава на него, увеличава неговото място в рая. Следваща Чодри Джавед Ахмед Бисмил Сахиб, който беше в Канада. Седемдесет годишен беше, много болен беше. В Тери Кредит замите дълго време той служи като менеджер. 24-5 години. След това Худам Лемдия и другите работи той служил. Амир Зала Умар Кот той също служи. Жена и 4 синове и 2 дъщери изостави. Негов син Тахир Ахмед Сахиб каза, че имаше много атрибути моя баща. Служише на религията, помагаше на другите. С халифа има силна връзка и винаги опитваше с халифа да има една особена връзка. Много помагаше на бедните. Когато отиваш тук, помагаше на бедните земеделците. Той имаше земя в Синд. Подаръци и дрехи той им даваше на сватбите да използват. Много гостоприемлив беше. Всеки ден в нашата къща им даваха гости и много служише на тях. Той имаше много кураж. Винаги срещу враговете той станеше с много кураж. Много в ялбите той помагаше на джамата. Затова враговете 2 пъти нападнаха на него, но Бог пази на него. И много трудолюбив беше и пазеше парите на джамата, уповаваше Бога. Скромен човек беше. И най-хубави атрибут имаше, че в крайния живот имаше дълга болест. Много търпелив беше. И беше доволен на родата на Бога. Преди един ден, когато лекар каза, един ден от смъртта си каза, че толкова човек не гледа, който има толкова търпение, никога не оплаква. Казаха, че лекар каза, че няма лек. Той имаше, не може да говореше, но служеше и прие тези неща. Син каза, таджуд намаз и много съпоменаваше на Бога. И най-първо се молеше за халифа.
И също на нас казваше ние да се молим. Много разум имаше, много благодарен на Бога в проблеми и винаги усмихваше, чисто сърце имаше. Син беше и много добър учител беше, много хубав баща беше, изпълняваше всичките желания, много добър съветваше и много силна душа имаше. Благословен на Бога, с неговите деца са свързани с джамата. Аз също имах с него стара връзка. Тези атрибути, които неговия син и другите хора писаха за него, аз също гледах. Наистина, той имаше тези атрибути. Нека Бог да прощава на него. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر